Ден преди националната кампания на BTV да изчистим България за един ден, гимназистите от Ботевградската гимназия решиха да почистят своето училище. Паркът е гордостта на гимназията. Неговото създаване започва с построяването на сградата на училището. Дългогодишна традиция е ученици и учители да се грижат за него. Нашия екип също реши да се включи в почистването. В инициативата взеха участие всички ученици от 5 до 12 клас. Паркът на училището беше разделен на участъци. Всеки клас имаше свой район, който трябваше да почисти. Класните ръководители отговаряха за това как върви почистването и колко усърдно работят учениците. Подобни инициативи възпитават у младите хора ценни навици, свързани с опазването на околната среда, споделиха някои от участниците в почистването. Разкажете ни за това какво се случва днес и по-точно към коя кампания е тази инициатива. Това, което се случва днес, по мое мнение, трябва да се случва всеки ден. А може би, за да не се случва днес, всеки трябва да мисли как опазва природната среда. Кампанията да изчистим България, лично за мен, да ви кажа, че приветстваме силно казано, защото България трябва да я чистим всеки ден. Тоест, не трябва да я замърсяваме естествено, за да не се стига до това. Смятате ли, че всички деца и всички ученици днес чистят усърдно? Не смятам. Не смятам и лошото е това, че навиците, които би трябвало да са придобити от вкъщи, от къщна, от отговорности, домашни до отговорности, не се виждат и тук, за съжаление. Смяташ ли, че всички други ученици чистят задружно? Да.